Нормално ли е да получавате сметки за интернет на основание договор, който не сте подписвали? Данните в който не са съвсем точни и освен това нямате интернет. Вижте, в този частен случай аз съм Майя Димитрова. Историята на Георги Пайтов започва с желанието му да смени интернет-доставчика на работното си място. Обръща се към Viva.com, с който подписва договор. Няколко дни по-късно от фирмата му се обаждат, че по технически причини не могат да осъществят доставката. Заедно с подписването на договора бе взел рутер от фирмата. На 25-8 месец, август, миналата година, върнах рутера и ми дадоха приемо-предавателен протокол, че са получили от мене рутера, той е в 2 екземпляра, че са получили от мене рутера и че договорът ми е прекратен. Всичко това се случва в края на август, като нито една от страните няма претенции към другата. Средата на декември обаче Георги получава сметка за интернет, доставен чрез домашния му телефон. Веднага отидох в фирмата, където бях сключил договора с всичките тези документи. Казаха, че вероятно е станала грешка и ще ми се обадят до един час, ще ми се обадят на GSM-а да ми кажат, че сметките са анулирани. Нищо подобно обаче не се случва. Нито се обаде някой, нито нищо. Аз естествено бях обезпокоен. На другия ден пак отидох, след няколко дена пак отидох. Допълнително се обадих във фирмата на Viva.com. Става дума на 123 телефон техния. Разговарях няколко пъти с техни оператори. Всичките проявиха доброжелателство, че ще направят нещо по въпроса, особено първия път. След това думите им беха: работи се по случая, работи се по случая и до тук. Януари Георги получава втора сметка. Отидох във фирмата да искам извадка от договора, по който съм всъщност плащам интернет. Дадоха ми договор, в който първо личната ми карта въобще не отговаряше на личната карта, която имам. Вероятно е стария номер на личната карта, понеже си смених личната карта на 25 септември. Договора, който е фалшивия договор, той е от 3 ноември. Никога не съм искал на този телефон да получавам интернет. Този номер го водят, че се намира на улица Зайчер, номер 82. Разстоянието между номера на телефона и улица Зайчер 82 е едно 10 км. Номера на телефона е в Люлин. Междувременно Георги получава още две сметки и никакво обяснение какъв е този договор с невалиден номер на лична карта, сгрешен адрес на доставка и липса на подпис. Обаждат му се и от фирмата за събиране на задължения към Viva.com. Каза ми, че дължа на Viva.com неизплатени сметки за интернет 70, не знам колко лева, или 80, не знам колко лева, не съм ги смятал. И е хубаво да си ги издължа. Това е. Обърнахме се за коментар към Viva.com. Те отказаха да говорят пред камера и признаха, че има грешка в договора. Нанесени са корекции и ще изпратят кредитно известие до Георги. Тоест няма да му искат повече пари. А въпросът е защо 3 месеца тази грешка не е установена. Въпреки многократните обаждания на гражданина. Как се нанасят корекции в договор без участието на другата страна? Как изобщо съществува договор с невалидни лични данни? Т.е. не става ли дума за откровена фалшификация? Потърсихме позицията на Комисията за регулиране на съобщенията. За този казус може да се каже, че това са договорни отношения между господина и предприятието. Така че комисията няма правомощие да се намесва в тези отношения. Правомощие обаче има прокуратурата и тя вече е сезирана от Георги. Проблем в случая са не просто парите по договора, а отказът на компанията да обясни на абоната си как е възникнал този проблем и кой е виновен. Това поставя под съмнение действията й. И от тук насетне, това, което свързва абоната и компанията,
ще бъдат единствено действията на прокуратурата. Комисията за регулиране на съобщенията се оказа, че няма правомощия да вземе отношение по случая на господин Пайтов. Затова последна дума ще има прокуратурата. Все пак има голяма вероятност да става дума за фалшификация на документ. А това е криминално престъпление. Сега бяхте с частен случай. Аз съм Майя Димитрова.